Аутфитчек! Ще съм с тази пума тениска. Ще си взема, сега ще видите. Аraway, антипе. Добре. Само да го намеря. Хора, открил го. Ето този белко. Това е на сестра ми. Да, знам, че не съм показала сестра ми, ама... Мама не иска да я показвам, защото е малка. И не съм ви говорила за нея. Този колан. Сега ще го сложа, но къде да ви сложа вас? Добре, тук мога да ви сложа. И сега, тук ще сложим този красив колан да стане. После ще ви кажа и гримът ми. Аз ще излизам. И затова реших, защото да имам нещо в канала ми. Мисля, че така е добре, но това много ви си има дразни. Но нищо, ето го и с едни бочи ще съм. Тези бочи вашите. Сега ще ги видите ботите ми, които ще нося. Ето ги и ботите, които ще нося. Те са маратонки. Но първо ще се гримираме. Мамо, първо ще се гримирам. След това ще сляза да се скъпа. Внимай на как ще бъда там. И що ми я даваш? Аз си казах, добре, нали, нещо се състегна, обаче няма нужда да се филмира чак толкова да приема. Добре, хора, сега много малко време. Ще говоря с Том. Добре, това ще е една част. Първо няма да съм фонтин, защото ми свършва фонтин. Наистина, ако не ми вярвате, ето вижте. Така че няма да съм фонтин. Изчакайте само да намеря. Хора, ще си сложа от това, ще ви покажа къде изпирам. Правилно ми се скъпва цялото време. Тук поточите, да ще ми кажа, че зависи на цялото лице като мъж, но не е стало много светло, защото е много светъл. Ето, много е светъл. Сега ще сложим... Да, това е. Ма как ще пратите тия силните?